правим едно бързо включване с кооперация защитниците, да видим как върви обекта и какво се случва. Спомняте си, когато започнахме, обекта не беше направен никъде в много начално състояние. Сега това, което сме направили, първо, сложили сме термопомпата. Ето, тук може да се види, ако може така да се заснеме, вече кутията на системата и после само ще монтираме и самите бойлери. Тук сме готови за всичко, за настилки. Тук настилките ще бъдат мрамор. Мрамор е купен, осигурен. Шпакловали сме, отдолу сме направили отново термопомпата. Тук сме оставили изходите за телата, които ще бъдат такива конвектори. Когато може да се изключи долу отопление или охлаждане, може да се мине на конвектори. Още малко продължаваме и ще направим тавана, който ще бъде дървен, но чакахме да се шпаклова финно и сега само трябва и да го бойдисаме, но чакаме да изсъхне. Ето имаме уред, с който отнемаме влажността и в същия момент работим по мокрите помещения, като едното е напълно готово. Отдолу сме сложили картон, за да не се драскат плочките, но това помещение е напълно готово вече да почне да се оборудва. Само вратата трябва да се направи, тези врати, това е спалня. И отиваме в другата баня, която в момента се прави. Ето скоро и тя ще бъде готова. Действаме усилено по нея. Пак казах, боядисваме, слагаме таваните, настилките, вратите и къщата вътре е готова за нанасяне. Отвънка сме дали заявка, за да се направи дървения тук навес, покрив, защото тук си е външната тераска, мястото, където посетителите ще могат да се седнат, ще си има и такива кресла. Ето настилката, която е за тук. Сега защо не я слагаме? Ще я сложим накрая финално, защото всичко, което внасяме вътре, първо трябва да приключим вътре и накрая финално лесно се нанася външната настилка, защото иначе ще я нараним. Ще се счупи. Ето примерно има една счупена, която не е проблем. Явно. Ето вече насипа, на който ще почваме да правим павета. Чакаме и майстора. И тук ще си направим обратния насип, който е на самия терен, защото всичко сме приключили. Пречиствателната станция е направена. Или всичко е подготвено за финална фаза. И след като изсъхне в момента шпакловката, боядисваме, слагаме тавани, настилки и приключваме с вътрешната част. Външната лесно ще я направим. Те без това трябва тревата да я направим септември месец, защото иначе ще прегори. Тук говорим вече за самия райграс. Нещо, което трябва да знаят от кооперация защитниците, понеже има най-различни питания, дали трябва да станат 10 000 члена, че да бъде завършена къща, не е вярно. Мисля, че към момента има 500 члена кооператори и къщата към този момент е платена на половина. Така че всичко се работи и си върви със срок спрямо темповете, които и самата кооперация си има. Тя няма как да има по-бързи или по-бавни темпове от това, което ние всички правим. И сега дали някой е член кооператор и казва, че примерно не е доволен, нещо не му харесва и други неща, влошава процеса. Никой не е поел някакъв по-голям ангажимент.
Ние така или иначе ще я довършим, но за да я прехвърлим, трябва да се събере пълната сума, всичко, за да може да се направи документално и да се плати съответно таксата от кооперацията за самото прехвърляне. Така че вървим. Темпа зависи и от самите кооператори, от хората, които общо работим в тази посока. Така че информираме с това какво става с първия обект на кооперация защитниците.